Продължаваме с редовната ни рубрика Северна Америка в развитие, в която обръщаме поглед към най-актуалните и водещи теми, свързани с Северна Америка. Тази седмица в рубриката ни Северна Америка в развитие ще се съсредоточим върху двустранните отношения между САЩ и България. Американо-българската бизнес асоциация направи своя публичен дебют. Създадената преди по-малко от 6 месеца организация представи екипа си, свършената до момента работа и целите, които си поставя. Това се случи на специално събитие в столичен хотел, което събра представители на бизнеса, държава власт и гости от Съединените американски щати, пристигнали специално за повода. Сега, за да поговорим за представата за Америка в България, при нас в студиото е Румяна Йорданова, изпълнителен директор на Американо-българска бизнес асоциация. Здравейте! Добре дошли! Здравейте! Как премина събитието всъщност по представянето на асоциацията? Какви са основните настроения, свързани с вашата организация? Първо, благодаря ви за поканата да бъда днес тук. Нашето събитие се състоя на 3 октомври и смея да твърдя, че беше доста успешно. Искрено съм щастлива от всички, които ни уважиха, от всички гости, както от САЩ, които пристигнаха специално за събитието ни, така и на представителите на бизнеса, на публичния сектор, дори на управлението в България. Получи се много добър нетворкинг. Съжалявам, че използвам тази чуждица, но действително имаше много приятелска среда, в която всички можехме да си поговорим един с друг. И всъщност това е нашата мисия и една от основните цели на Американо-българска бизнес асоциация. Да бъдем лесно достъпни и да бъдем близки един с друг, независимо от това колко е успешен даден бизнесмен или дали разговарям в момента с министър-председателя, просто да бъдем лесно ефективна и достъпна платформа за правене на бизнес. Какви бяха сред дискутираните теми, на които обърнахте внимание? Как изглеждат през погледа на вашата асоциация отношенията между Съединените американски щати и България? Всъщност, основната цел на събитието, вие вече я казахте, тя беше да обявим публично, че съществуваме, каква е нашата мисия, а именно да помагаме на малкия и на средния бизнес от двете страни на океана, да се развива устойчиво и да бъде успешен. Тъй като до този момент, вероятно и на вас ви е направило впечатление и на нашите зрители, основният фокус винаги, когато говорим особено за американската икономика и досега из България, беше върху големите дружества, върху компании с голяма история, с дълга история, с реноме. Няма да ги цитирам, знам, че не можем да споменаваме. Всички пием едни напитки от години наред, например. Като в момента нашата, пак да кажа, мисия е да помогнем и на всеки един по-маничък, сега стартирал бизнес или пък бизнес с история, който обаче е в друг мащаб, той е малък или среден, иска да отиде отвъд океана, от България към щатите или обратно. Как виждате в този ред на мисли предизвикателствата пред малкия и среден бизнес? Първо отвъд океана, след това за компании, които желаят да дойдат и да развиват дейност в България. Всъщност, основното предизвикателство, което идентифицирахме и което ни мотивира да се учредим, е пред българските, нека тръгнем от тук, от България, пред българските дружества, които са средни и малки, да се развият в щатите, основното предизвикателство на първо място е да намерят правилните хора. Тук не говорим само за работна ръка, а и за първите стъпки, в които трябва да си учредиш фирма, да намериш офис, да се консултираш с счетоводители, с тези основни А и Б, които всеки един бизнесмен знае, че трябва да изпълни, за да може да структурира бизнеса си. Тръгвайки от тук с един много малък бюджет, на големи мечти към страната на неограничените възможности, е напълно възможно, за съжаление, да се сблъскате с консултанти, които са изключително скъпи, тъй като стандарта на живот знаем в Америка и в България коренно различен и просто още на така в първите стъпки да доведе до фалит или тази мечта да бъде гормолясана. Ние
се стремим и разполагаме вече с необходимите и човешки ресурси, и не само, да свържем съответните български бизнесмени или стартъп представители с контакти от татък океана, които да им помогнат на достъпни, при достъпни условия. Често дискутираме в студиото ни проблемите с инфлацията в САЩ, икономическите затруднения, доскоро и банковите главоболия и сътресения, които наблюдавахме. Разбира се и действията на Федералния резерв. Доколко цялата тази ситуация плаши или по-скоро вдъхва несигурност в български предприемачи да заминат за щатите? И изобщо наблюдавате ли такава ситуация? Не. Усмихвам се, тъй като за последните само 6 месеца, в които ние съществуваме легално, тъй като момента на учредяването ни беше по-назад във времето, имахме огромен интерес от много изключително разнообразни, от почти всеки един сектор на икономиката в България, представители дори на браншови организации или лично водещи бизнес, които искат да стъпят в Америка. Все пак Америка дори в този момент, дори с всичко, което казахте, като известни сътресения в икономиката, е водеща икономика в света. Няма да споменаваме цифри, защото не е това е целта, но всеки знае, че по редица фактори Съединените американски щати са в топ 4, в топ 3, дори и лидери в глобален мащаб като икономически показател. Така че пазара там определено е интересен за, и за българите, и напълно разбирам защо. Представителите на кои сегменти, кои сектори най-често желаят да правят бизнес в Америка? До този момент преобладават представителите на не бързо оборотни, а на така устойчиви стоки, които вече са затвърдени на българския пазар и биха искали да вкарат и в САЩ. Такива, например, са кожени изделия. Буквално казвам някакъв пример от всичките. Или козметични продукти, които са вече на българския пазар повече от 10 години. От страна на технологичния сектор, какъв е интереса? Наблюдавате ли такъв специално през погледа на вашата асоциация? Да, действително в дигиталната ера, в която всички живеем и работим, информационните технологии са сектор, който за щастие вече има интерес както от България към САЩ, така и от САЩ към България. Вече имахме разговори с две дружества, които са в сектора на киберсигурността, искат да стъпят, да си разширят бизнеса от САЩ в България, тъй като до момента в разговора ни така или иначе аз акцентирах се върху българи, българи към САЩ, а пък все пак нашата цел е да бъде равностойно, да съдействаме и на американския бизнес, малкия и среден бизнес да стъпи в България в доста по-голям мащаб от този, който е към момента. Ако интереса на български предприемачи към бизнес в Америка е много голям, то пропорционално ли е това и от страна на американски компании, които желаят да развиват дейността си на българска територия? Ами, за да бъда честна, считам, че все още има какво да се работи в тази посока. Смятам, че на този етап не е пропорционално, но все пак, дори чисто като мащаб на територия и население, ние не сме пропорционални държави. Факт е, че имаше някои фактори в последните години, които отблъскваха чуждестранните инвеститори, включително и американските такива. Но съм оптимист и организацията ни също е оптимистично настроена, че можем да помогнем, дори сме си заложили една от целите ни е такава, да подпомогнем бизнес климата в България и в САЩ и особено тук върховенството на закона и етичните бизнес практики да отидат на по-високо ниво. Кои са факторите, които имате предвид, които, когато говорим за неща, които отблъскват чуждестранните инвеститори или поне са ги отблъсквали? Ами, точно тези, които споменах всъщност в последното ми, които са свързани с нашата цел всъщност. Бизнес средата за правене на бизнес в България през последните години беше несигурна, беше много динамична,
латентна отчасти поради честата смяна на кабинети и служебните правителства, несигурността, ще се приеме ли еврото, няма ли. Всички тези турбуленции, които се случиха, дадоха отражение със сигурност и отвън, включително отвъд океана. А къде виждате факторите, които влияят положително по посока правене на бизнес в България? Считам, че българската икономика като за начало е доста добре развита в редица сектори, но липсва самочувствие и разпознаваемост. IT сектора, за който вие говорите, имаме толкова много български дружества. Имаме Еднорог, който е българско дружество отново в технологичната сфера. Това са все така брилянтни образци на правене на бизнес тук, без значение на произхода на капитала, дали е български или чуждестранен. Но смятам, че най-големия ни недостатък на този момент, до този момент е липсата на правилно послание към чуждестранните инвеститори и въобще към чужденците. Сякаш това, което се случва и по новините, и ежедневно, всеки от нас предпочита да си постне в социалните мрежи нещо негативно, допринася, разбира се, и за отношението на чуждестранните граждани към нас. Какво мислите по въпроса с увеличения размер на минималната работна заплата? Един от мотивите всъщност на кабинета беше България да не се вижда като дестинация с евтина работна ръка от чуждестранните инвеститори. Ще има ли такъв ефект всъщност това през погледа на чуждестранните компании? Считам, че факторът на размерът на минималната работна заплата е доста минимален фактор, влияещ върху крайното решение на един чуждестранен инвеститор, било то американец или не. Тъй като има много други такива, например, данъчните облекчения, ставката, която знаем, че за България е преференциална и в най-благоприятен размер за Европа, чисто климата, не атмосферните условия, екоклимата, както казахме, и за правене на бизнес, и въобще средата за отношенията, които са между публичен и частен сектор, индикации за корупция или липса на такива. Много по-глобални са сякаш на този етап факторите, които влияят върху решението на един инвеститор, за да е основно заплатата. А какво търси един американски инвеститор в България? Американският инвеститор на първо време трябва, за да има така сериозен интерес и да дойде лично в България или въобще да положи усилия да направи проучване, трябва да разбере от някъде, и тук идваме отново ние, надявам се, не само ние, а и много партньорски организации и всички българи, защо не, които да обяснат, че България е държава, като всички останали в Европейския съюз, право, което се спазва, с принципи и с добре развита икономика, която може да му благоприятства. Какво смятате по въпроса относно привлекателността на България като дестинация за чуждестранни инвеститори и все още затруднената ситуация с приемането на еврото, приемането ни в шенгенското пространство дори? Считам, че през последните години това, което не споменах, е, че всъщност съм адвокат по професия, освен изпълнителен директор в АБА. Имаше неспиращ интерес от чуждестранни инвеститори, но действително основното, което влияе, аз и преди малко това казах, за крайните решения, в какъв размер и дали да инвестират тук, са на първо място правните регулации, и на второ място сигурността, която те усещат. Т.е. дали въобще я усещат, дали усещат една турбуленция, постоянна и несигурност, и постоянни изменения на нормативни актове, на подзаконови актове, на въобще политически настроения, които влияят на бизнеса, или имат възможност да усетят стабилност за тяхната инвестиция и развитие на бизнеса, който не се влияе от всички политически настроения и чести изменения на нормативни актове. Как оценявате мястото на щатите като инвеститор в България? Къде е мястото на САЩ? То, разбира се, в водещите класацията. За съжаление, според различни доклади и статистики, в последните години мястото на САЩ далеч не е толкова на върха. Според една такава статистика, САЩ е едва 6 или 7 инвеститор в страната по размер на преки инвестиции, което, имайки предвид размера пък на икономиката на САЩ и на брутния вътрешен продукт, е наистина
лошо, т.е. може да се подобри и вярвам, че в следващите години този потенциал ще се развие. Какви смятате са основните трудности, които българските инвеститори и българските предприемачи срещат по пътя си към американската мечта, както засегнахме в началото на разговора ни? Нереалистичните очаквания. Сблъсъка с бюрокрацията оттатък океана, липсата на достатъчно заделен времеви и финансов, разбира се, и човешки ресурс. Но това са все неща, за които аз отново съм оптимист, че могат да се планират, да се предвидят и да се коригират. Тоест в този смисъл да се сбъдне американската мечта и за всеки български предприемач, кой е подготвен. А къде виждате основните предизвикателства от обратната посока, т.е. за американските предприемачи в България? Ами, може би те са напълно идентични. Въпреки, че споменахме по-рано в разговора, чисто оставете икономически, но стандарта на живот между двете държави е коренно различен, така че доста по-трудно един малък за размерите на американската икономика бизнес би могъл да фалира заради високи такси, да кажем тук, или високи консултантски разходи. Но разбира се, ако се сблъска с ненужна бюрократщина и не знае към кого да се обърне, какъв е реда, дали му трябва дружеството, трябва ли да бъде акционерно такова, трябва ли да бъде от новите с променлив капитал и го насочат грешно само за да му вземат парите, макар че смятам няма чак такива консултанти на българския пазар, а това също би могло да е сериозно предизвикателство. Много ви благодаря за това участие и за този разговор. Ние ще продължаваме, разбира се, да следим бизнес отношенията между САЩ и България.